Гледай, братче, гледай за какво става дума. Бокуци навсякъде. Бокуци, гледай. Хвърляли тук торбички, морбички, някакви работи. И това на Варненския плаж, братче. Смятай какво е по-нататък. Снимай нататък. Гледай какво става. Гледай. Празни бутилки, глупости. Това е някакъв ужас, това е някаква трагедия. Това е нещо като сметище. Пълна трагедия, това си е направо сметище. Здравейте машинки, аз съм Денко. Здравейте машинки, аз съм Айхо и Айдън Ибрахим ни помоли да направим клип за състоянието на околната среда и на горите. Абсолютно, и като започнем с това, много добре знаете, че нашата държава си е направила едно голямо сметище. Едно сметище за бокуци, всеки втори хвърля по земята, никой не мисли за кошчета за бокуки, такива работи. Да, той селянин, хвърля там. Нали, това оправдание, което е, че то ако няма бокуци, нали, тези чистачките нали, ще останат без хляб. Както се вика. Това не е правилният начин. Това е изключително глупо оправдание. Вие замислили сте се какво просто правите вие, не само за държавата, ми за околната среда, вие какво правите с това хвърляне на бокуци? Като цяло, погледнато основно към България, може да се каже, че положението е много лошо, защото никой не е екологосъобразен, всичките си хвърлят бокуците, без изобщо да се замислят какво причиняват те на околната среда, големите предприятия, хотели и така нататък. Всичките им бокуци се изливат в морето, пък в последствие вие в това море са къпите, което е някак гнусно, така да го кажа, защото плувате в една супа от лайна. Без никакво извинение, плувате в една супа от лайна. Да. Обаче има още един проблем. Държавата. Какво прави държавата за това нещо? Нищо. Продължават да използват... Снимайте с гума, брат. Ето, в момента сме на Варненския плаж, гледайте. Гуми, бутилки, всякакви такива работи. И първо, никой не чисти. Второ, държавата не дава никакви пари за това да се чисти. И на всичкото отгоре, така е направена системата, че никой дори не глобява за тия работи. Разбирате ли? Никой не глобява. Вие да отидете в Германия или някъде другаде в европейска държава и да хвърлите боклук по земята, нещо май не върви. Веднага, щом ви видят, хоп, 50 евро. Хоп, втората 250 евро. Хоп, третата 1000 евро. Мислите ли, че ще хвърлите повече глупости? Повече бокуци по земята? Веднъж, два пъти. Това е работа, че в нашата държава никой не предприема такива мерки, всеки е така го е отпуснал къй, айде, давай вече. Какво стане? Да кажем няколко думи за горите. За горите? О, палянка. Тук има още по-големия проблем. Извинявай, че те прекъснах. Просто в момента много ми е кипнал, тъй като горите, братче, всеки ги изсича, всеки гледа предприемач. Тук ще строим нещо, тук на плажа също ще строим нещо, някакви такива работи. Хора, вие замислили ли сте се какво правите вие за тия гори? Вие замислили ли сте се, че тия гори са нещата, които ви пречистват въздуха? Че ние ако нямаме гори, ние ако нямаме растения, ние ще измрем, хора. Вие това замислили ли сте се? Нали, основно тези зелените растения, които са, те отделят кислород, нали, при процеса на хранене, наречен фотосинтеза. Фотосинтеза, най-елементарно това нещо го учите по биология в първите си години, деца вика в училище. И оттам идва още едно нещо. Вие само се замислете за колко време ние сме изсякли всичките си, да не са всичките, но 50% от горите. Примерно Земята е на 4,6 милиарда години. Представете си, че от тия всичките ние сме една минута. Човечеството съществува буквално от една минута все едно. Ако тия 4,6 милиарда години са, да речем, 46 часа, 40 нещо такова да го кажем, ние сме една минута от това цялото нещо, да не кажа, че може и по-малко. Представете си, че само за тази една минута в 30 секунди сме изсякли 50% от нашите гори. Планетата ще съществува ли още дълго или ще измре? Не се замислете за това, нали? Като цяло, нали, идеята в момента е, нали, ние да живеем добре и така нататък, обаче всъщност трябва да се погледне за напред, защото, нали, ние в момента сме добре, но за след 2-3 поколения какво можем да кажем?
при положение с цялото това изсичане на горите, Сечете ни горите, хората, сечете горите на земята и за какво? За пари. А когато нямаме въздух, ще разберете ли, че с пари не може да се живее, а? Няма да разберете. В крайна сметка и нали, сега да се върнем така по-към България, самите гори, повече от тях станаха частни, човека може да прави каквото си иска с тях. Те, които са общински дори, си имат горски, нали, които пазят да не се изсичат и така нататък. Пазят. Те са въвлечени в най-големите схеми, бе, братче. Парадоксалното е това, че горския си сече. И за какво? И си прибира дравца. Дравца си прибира, за тях си за зимата да има. Как, бе? И да може да продаде на комшията по-евтино, отколкото всъщност би трябвало да е. И накрая какво? Не само, че страдат хората, страдат и животните, защото горите са дом на животните. Машинки, споделете с нас вие какво мислите на тази тема. Ако имате други въпроси, предложения относно тази тема или други теми, тук в коментарите. Долу в коментарите ще напишете. Там ще намерите линки за нашата Facebook страница, където също можете да задавате въпроси и да следите актуално какво ще гледате в следващите клипове. И тук в средата ще сложим бутончето за subscribe. Ако харесвате нашето видео, едно видео и тук ще има. Тук ще сложим едно, там ще сложим друго и палец нагоре. Ако харесвате нашето видео или другите видеа, палец нагоре и не забравяйте, ебане! И умрем за глупости и простоти.